Здравейте отново, хора! Казах ви, че ще се върнем пак. Сега, че играем 3 игри около... Да, 3 игри най-вероятно. Направих 2 клипа, хора. Ония клип, че го видите, първо него ще кача другия клип и после ще кача този клип най-вероятно. Мале, хора, колко е шумно! Малко, че го намалиме. Чакайте, хора, един проблеми аз имам, бе. Да съм бъркач. Направо. Какво иска той? Хайде ба да си вземам и това. Айде, хора, сега ще играем и само изчакайте, а тук сега видим, има... Има тук, о. Хора, кой иска да почваме сега? Искате ли? Аз решавам да почваме сега най-вероятно, защото ми се играе изясно. Ама аз си реших да нещо такива хора. Айде, хора, айде ще правим клип един за моите хора, нали са абонати хора. О, само се банките пари да говоря. Направи добре. Аз тук съм финал, да, много билети, брат. Мале. Хора, искам да ви кажа, че няма да бъдат много игри, но все пак поне... Хайде бе, хора, какво става тук, Те така, хора. Първата ни игра ще бъде ли 2 или по-точно, че много няма да качвам видео голямо. Аз мания... Има ли нещо? Не. Хайде, хора, аз целям ход. Да мре. Нападна. Хора, залава, мама. Бъдах само 2000. Познавате ли го Shadow Hex, хора? Къде играе като Бате Хасанчо? Знаете ли го оня Бате Хасан, как ли му беше името? Аз не му знам името. Бате Хасан ли беше? Да. Не бе, той е веселяк. Тоф, мале, какво ми става на мене, бе? Той е Васил Калинчев. Хора, той е Васил Калинчев. Той е Васил Калинчев. И даже има един като Бате Хасан, ама не знам дали е той, ама изглежда като него май той. И аз не знам нищо, хора. Не съм го питал дали той играе Бате Хасан. Въобще не съм го питал. Ама аз ако съм го питал, ще го питам верно. Но аз него съм тъп. Направо ще го питам. Ма он не ми... Аз не съм го питал още, хора. Ами хора, мисля, аз спирам до тук този епизод. Ох, майка. Ами хора, мисля, аз спирам епизода до тук. Ако ви е харесало видеото, може да пръснете лайк бутон и да се абонирате за канала ми. Аре, бай-бай!